Здравейте! Тази вечер в Българската академия на науките за поредна година се провежда Европейската нощ на учените. Самата инициатива е по проект на Европейската комисия, наречен К3 Трио, който е финансиран от комисията. Европейската нощ на учените представлява инициатива за насърчаване на деца и младежи да възприемат науката като нещо, до което и те могат да се докоснат, нещо неостаряло и да научат някои нови неща. В сградата на Българската академия на науките е представена изложба на Института за космически изследвания, посветена на 30 годишнината от полета на втория български космонавт Александър Александров по проекта Шипка. Също така имаме ателие за рисуване на икони с преподавател от Кирил Методиевския институт към Българската академия на науките, както и павилион за виртуална реалност, за който може малко повече да ви разкаже моят колега. Здравейте и изключително сме радостни от факта, че сме поканени да представим нашата инициатива Потапяне в културата в 360 градуса, която е представена чрез виртуална реалност на обекти от българското културно-историческо наследство. И както колегата каза, нашата цел е да запалим особено младото поколение в това да опознават българската култура, наследство, история по начин, по който е близък за тях. В този контекст заснехме 4 филма в формат виртуална реалност, които представят няколко обекта от българското културно-историческо наследство, като те са от различни епохи, обаче със световна значимост. Това са, започвайки отзад напред в годините, това са пещера Магурата с скалните рисунки, солницата в Провадия, която е най-старата открита крепост стена в Европа за момента. Вила Армира е един изключителен интересен обект, който е на 2000 години римска вила с страхотни мозайки, които са останали, и предренесансовия шедьовър Боянската църква. Като поставяйки очилата за виртуална реалност, човек може да се потопи в тях и да усети атмосферата, да научи максимално много за всеки един елемент от обекта. Освен централната сграда на Българската академия на науките, с отворени врати е археологическият музей, в който може да разгледате всички колекции, включително и трезорът. Също така може да се насладите на филмчета, предназначени за различна възрастова група. Освен това, с отворени врати и централната лаборатория по слънчева енергия и нови енергийни източници, където може да видите как се изработва новата енергия. Също така може да видите няколко презентации на учени от лабораторията, които са финансирани по различни европейски проекти и които са иновационни за нашата страна. Добре дошли на традиционната Европейска нощ на науката, в рамките на която Института за космически изследвания представя достиженията на българската космическа наука. На предстоящата изложба са дадени достиженията на Института за космически изследвания към Българската академия на науките, който е създаден преди близо 50 години. Следващата година, 2019, ще честваме половина ковен юбилей. Нашият институт е създаден приборите, които са разработени от българските учени. Изстрелването на двамата космонавти. България има двама космонавти. Предлагам, познавате ги поне по картинки. Това са генерал Георги Иванов и Александър Александров. Това е един от основните проблеми. Второе е свързване с използването на източници на храна и на вода, което ще определя бъдещето развитие на космическата наука. Е разработен първият български прибор през 72 година. Това е приборът П1, който е за измерване на космическа плазма. Тук на този щанд е показан макет на един от двата кораба, които са разработени съвместно с по програмата Интеркосмос. Това е България 1300 и
тези два космически кораба, това са макети на тях, са и сало обработка с оборудване с апаратура, която е разработена от българските учени. Последните години, както ви казах, основно се работи по отношение на прибори, които са свързани с измерване параметрите на космическото плазване. Тук може да видите, примерно, дозиметри от серията Люлин Ема. В момента такива прибори летят на космическа сонда около Марс, проекта ExoMars, който